Искам също така днес да се включа с нещо като съвет, една мисъл, която във връзка с днешните събития при мен. Искам да споделя и да дам нещо като съвет, че има ситуации, в които човек трябва да загърби собствените си емоции, чувства, дори те да са силни. Просто трябва да се игнорират и да се служат на един по-заден план. Вместо това напред трябва да стъпи разума и той да вземе най-правилното и рационално решение. Защото има ситуация, в които просто няма друг начин и има дадени обществени разбирания, които също трябва да се следват малко или много и които трябва да се уважат и да се спазят до някаква степен. Просто наистина, повярвайте ми, има такива ситуации, в които човек трябва да загърби своите лични емоции и чувства и се налага да вземе едно наистина по-рационално решение за доброто както на себе си, така и за околните. Така че разумът трябва да пристъпи по-напред от сърцето в някои ситуации. Повярвайте ми. Просто обстоятелствата го налагат понякога и е хубаво да се вслушаме наистина в разума.